Добър вечер. Гледате новините на телевизия Черно море. В началото акцентите. От началото на годината до сега при пожари във Варненска област не е загинал човек. Варненци бяха анкетирани в рамките на национална кампания за проучване здравето на българина. Традиционната септемврийска среща в началото на новата учебна година се състоя днес във Варна. От началото на годината до сега при пожари във Варненска област няма загинал човек. Това съобщи за телевизия Черно море главен комисар Тихомир Тотев, началник на службата за пожарна безопасност и защита на населението. Миналата година при пожари са загинали 6 души. Тази година пожарите във Варна не са взели човешки жертви. Пострадали са 25 души. С различни степен на изгаряне, вдишване на токсични продукти от горенето. 2580 пожара са гасили служителите на пожарната в областта. През 2014 броят им е бил 2590. Миналата година голяма част от усилията на пожарникарите са били насочени към аварийно-спасителните дейности в Аспарухово след наводнението. Както знаете, докато тази година метеорологичните условия пък бяха съвсем различни, имаше доста горещи дни и има рязко увеличение на загубите от пожари в сухи треви, гори и отпадъци. През последните 10 години най-много са битовите пожари, което показва, че населението не познава добре изискванията за безопасност, коментира главен комисар Тихомир Тотев. Проблеми с автопарка няма. 3 големи нови автомобила, които вече са в гаража на пожарната, ще бъдат регистрирани до месец. Те са снабдени с моторни резачки и са специализирани за горски пожари. До 1 октомври ще продължи гратисният период, през който може да бъдат издавани ученически абонаментни карти за градския транспорт във Варна, въпреки че децата все още нямат бележници и лични карти. От ръководството на общинското предприятие Градски транспорт напомнят, че такъв документ за превоз трябва да имат и децата до 7 години. За тях той е безплатен и важи за една календарна година. В навечерието на първия учебен ден ръководството на Градски транспорт АД прави реверанс към варненските ученици, като позволява закупуването на абонаментни карти за обслужваните линии, въпреки отсъствието на бележник или лична карта, с които да се удостовери, че детето наистина е ученик. След 1 октомври обаче те ще станат изискуеми на гишетата на превозвача. Издаването на едногодишен превозен документ на деца до 7 годишна възраст е задължително, напомни председателят на дружеството Максим Тодоров. Тези карти са необходими във връзка с застраховката на децата. Не дай Боже да се случи нещо, хубаво е да си имат застраховка и хубаво децата да бъдат защитени по някакъв начин. Тези абонаментни карти само за една линия ли са пак? Не, за всички линии си бъдат. Няма ограничения за децата там. Те са безплатни. Просто удостоверява документа за застраховката. 3 нови микробуса за инвалиди вече са част от автопарка на Градски транспорт, с което общият им брой става 5. Очакват се още 2, като междувременно се работи по оптимизирането на маршрутите им. В ход е национална кампания за проучване здравето на българина. Тя е с наслов за нашето здраве и днес анкетирането се проведе във Варна. Кампанията е организирана от Асоциацията на производителите и вносителите на хранителни добавки с подкрепата на Българския фармацевтичен съюз. Целта е да се постави на фокус темата за здравето пред всеки един българин. Във Варна се проведе проучване за здравето на населението. То е част от националната кампания за нашето здраве. Анкетата ще покаже грижат ли се за себе си варненци, спортуват ли, какъв процент спадат към рисковите групи – стрес, тютюнопушене, употреба на алкохол и вредни храни. Кампанията се прави за първи път в България. Основната ѝ цел е всеки един да обърне внимание навътре към себе си и да си даде честно отговори какво той прави за здравето си. Не държавата, не здравната каса, не здравния министър, какво човека прави за себе си. Първи по смъртност от инфаркт и инсулт в Европа. Най-рана смъртност на населението като цяло, един на всеки 3 българи страда от здравословни проблеми, а с увеличаване на възрастта възприемането на здравния статус се приема повече от отрицателно. Едва ли тази черна статистика ще изненада някого, но тъкмо тя е причината за организирането на тази кампания. Изследването ще обхване 10 големи български града. Варна е третата спирка.
До сега са анкетирани жителите на Бургас и Стара Загора. Според анкетата, 20% от тях се грижат за своето здраве, а хората до 40 годишна възраст смятат, че нямат никакви здравословни проблеми, въпреки че употребяват алкохол, цигари и твърдят, че живеят в стрес и се хранят нездравословно. 60% от бургазли заявяват, че са подложени на стрес. Всеки човек, знаеки, че е подложен на стрес, са такъв е живота. Не може да кажем, не живеете в големите градове. Но всеки, който знае, че е подложен на стрес, нека да вземе превентивни мерки. Задължително да намери време да спортува. Спорт имаме предвид не е маратонски тичане, не е събота, неделя, разходка с приятели в парка, в планината. Ето Бургас и Варна пък имате море, страхотно е за плуване. Значи това пък е за тялото е най-щадящия спорт. Отделете една минута от времето си за попълване на анкетата и дайте своя принос за здравето на нацията, призовават организаторите. По повод Световния ден на първата помощ, 12 септември, утре от 14.30 в парка на квартала Спарухово до паметника на Спаруховия воин ще се състоят демонстрации. Това съобщиха от областния съвет на БЧК във Варна. Световният ден на първата помощ вече 15 години се отбелязва всяка втора събота на септември. На този ден изразяваме признателност, почет и уважение към доброволците и гражданите, обучени да оказват първа помощ и спасили човешки живот при различни инциденти. Тази година денят е на тема първата помощ и застаряващото население. Идеята е да се създаде позитивно мнение за хората над 65 години и да се припознаят като важен ресурс за обществото. Няма да има чистка на база възраст сред училищните директори, обеща началникът на регионалния инспекторат по образованието във Варна Венцеслава Генова. Директори, макар и навършили възраст за пенсиониране, които имат желание да продължат да работят и са в състояние да поддържат училището конкурентно, ще останат на своя пост. Това заяви Генова пред училищните директори от област Варна на традиционната септемврийска среща преди началото на новата учебна година. Застаряването на кадрите в образованието, липсата на мотивация и формалното отношение към работата са сред най-тревожните тенденции през последните години. Профилът на учителя във Варненска област е жена на възраст между 47 и 50 години с повече от 22 години педагогически стаж. Това показва проверка на образователния инспекторат. За да отговарят на все по-високите изисквания, за преподавателите е предвиден богат квалификационен план от регионалния инспекторат по образованието Варна. Сред акцентите в него е повишаване на методичните умения за поставяне в класна задачи с практическа насоченост и насърчаване на по-активното участие на учениците в час. Особено належаща е и работата с учителите за повишаване на компетентността им за преподаване на деца с специални образователни потребности, на които също трябва да бъде гарантиран достъп до качествено обучение според Закона за народната просвета. Изработването на индивидуална образователна програма за ученици със специални потребности и повишаването на броя на тези, които се обучават интегрирано в масовите учебни заведения, беше акцент в работата ни през миналата година, така ще бъде и тази, гарантира началникът на регионалния инспекторат по образованието във Варна Венцеслава Генова на традиционната септемврийска среща на училищните директори в началото на новата учебна година. Генова увери участниците в срещата, че няма да има чистка на база възраст сред училищните директори. Продължаваме с грижите за най-младите варненци, съобщава кметът на Варна Иван Портних в социална мрежа. Това е разширението на ОДЗ номер 10, приказка в район Владислав Варненчик с нови 4 градински групи, плувен басейн, физкултурен салон и музикална зала. Проектът е изработен с европейски средства, а реализацията му през следващата година ще е по оперативна програма «Региони в растеж». В 3 от двоетажните корпуси ще бъдат разположени детските групи, а в 4-тия са административната част, физкултурния салон и музикалната зала. В отделен едноетажен корпус ще бъде разположен плувен басейн. Отоплението ще бъде централно, съобщава още кметът Портних. До понеделник директорите на всички училища във Варна трябва да са готови с графика на учебните смени. Това съобщи за Черно море началникът на регионалния инспекторат по образованието Венцеслава Генова. Вече са ясни смените на училищата, които ползват обща сграда. До 14 септември директорите на всички училища трябва да са готови с графика на учебните смени. Те са задължени да го представят в регионалния инспекторат по образованието до понеделник.
Първокласниците ще ходят на училище само преди обед. Вече са ясни смените на училищата, които ползват обща сграда. През първата част на деня ще се обучават учениците в трета природо-математическа гимназия Академик Методий Попов, гимназията по чужди езици Йоан Екзърх, професионалната гимназия по икономика доктор Иван Богоров, математическата гимназия доктор Петър Берон и професионалната гимназия по електротехника. Втора смяна на училище ще ходят децата от основните училища Славейков, Георги Сава Раковски, Антон Страшимиров, Захари Стоянов и Иван Вазов. Съобразила съм се с това ангажиментите на учениците да бъдат оптимално разпределени през учебната година, предвид предстоящото национално външно оценяване, обясни за Черно море началникът на регионалния инспекторат по образованието Венцеслава Генова. Според изискванията на регионалната здравна инспекция, промяна в организацията на учебното време може да се извършва еднократно в рамките на една учебна година, в началото на втория срок. Новините от света. Днес се навършват 14 години от атентатите на 11 септември 2001 година, една от най-големите трагедии в историята на Съединените американски щати, която разтърси целия свят. За 14-ти път в страната отдават почет на жертвите на трагедията, в която в рамките на няколко минути атентатори-самоубийци забиха последователно два самолета в колите близнаци на Световния търговски център в Нью-Йорк, а малко след това друг се разби в Пентагона. И още от света, кризата с мигрантите излиза от контрол, заяви унгарският премиер Виктор Орбан. По думите му, полицията ще вземе по-строги мерки от следващата седмица и ще арестува мигрантите, преминаващи нелегално границата. Върховният комисариат на ООН за бежанците заяви, че следи отблизо действията на армията в Унгария, за да е сигурен, че тя ще спазва правата на бежанците. Унгарският премиер Виктор Орбан заяви, че през последните дни кризата с мигрантите в страната му е излязла от контрол и че полицията ще вземе по-строги мерки от следващата седмица и ще арестува мигрантите, преминаващи нелегално границата, предаде Reuters. Новият министър на отбраната Иштван Шимичко съобщи, че 3800 войници са разположени на границата с Сърбия, за да не допускат нелегалното й преминаване. Той допълни, че тяхната приоритетна задача е доизграждане на оградата. Фотограф на агенцията е констатирал днес, че войници, въоръжени с автомати, ескортират полицейски патрули на границата. Съгласно новите правила, армията ще разполага с разширени правомощия, по-специално при регистрирането на търсещите убежище. Първоначално правителството искаше да даде на войниците правото да използват оръжие в случай на извънредна ситуация, но това изисква одобрение от парламента. Върховният комисариат на ООН за бежанците заяви, че следи отблизо действията на армията в Унгария, за да е сигурен, че тя ще спазва правата на бежанците. Отново у нас, в продължение на 3 дни за децата във Варна е организиран уъркшоп за анимационни герои. Заниманията се провеждат в ОИ-то на галерия Графит. Те са част от програмата на 11-то издание на Световния фестивал на анимационния филм, който се провежда до 14 септември във Варна. И тази година в рамките на Световния фестивал на анимационния филм във Варна е организирана работилница за деца. За да посещават заниманията е желателно те да са над 8-9 годишна възраст. В работилницата децата могат да вдъхнат живот на своите любими герои. Те ги изобразяват на белия лист, а в последствие създават от тях анимационен филм. Да съживят персонажите им помагат Карин Миралес от Франция и Симон Медар от Белгия. И двамата с богат опит в сферата на анимацията и работата с деца. За да се създаде анимационен герой, всичко се рисува. Главата, тялото, ръцете, краката, очите, устата, всичко се прави отделно. След това на камера се слагат тези неща, за да могат всички да се мърдат, да се направи експресия, очите да се променят, краката да мърдат, героят да може да се движи. По време на тези занимания децата усвояват различни техники на рисуване и анимиране. Моя анимационен герой е нещо като октопод, който е изненадан от представлението, което гледа. За първи път ли се занимаваш с нещо подобно? Не, миналата година участвах. И... Интересно ли е? Много. А ти какъв герой нарисува днес? От едно филмче си го представях. Забравих му името, беше Таласъм. Ти направи днес един Таласъм? Да. Друг път занимавал ли си се с нещо подобно? Не, никога.
Работилниците за анимационни герои отварят врати към света на детското въображение. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешен 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Следва спорт. Спокойна вечер!